Добре дошли в апартамент, където осветлението ви е безплатно. Представям ви апартамент, находящ се в град Плевен, ЖК Строгозен. 60 квадрата уют, последен етаж и ремонтиран покрив. И не всеки ден се вижда апартамент, който прави сметките за осветлението 0 лева. А това е кухнята. Тук кафето става по-вкусно, виното става по-сладко, а шоколадът изчезва мистериозно бързо. С две думи, топ място за малки изкушения. Запознайте се с първият VIP обитател – Мистер Слънчев Пух. Той вече се е абонирал за соларната енергия. И понеже вече Пух направи първата инспекция, имаме одобрение с лапа и мъркане. Ако искате апартамент, който ви дава уют и покрива разходите ви за осветление, позвънете на Ivy Home. Но побързайте, защото Мистер Пух подготвя списък с кандидати. Такъв апартамент не просто свети, той сияе.